Ученици от специалността икономическа информатика на професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт взеха участие в третото издание на инициативата "Изгряващи звезди", която е своеобразен финал на програмата на Junior Achievement учебна компания. Участниците в събитието тази година имаха възможността да се включат в панелна дискусия на тема "Професиите на бъдещето". В нея взеха участие млади предприемачи и мениджъри на водещи компании, които обсъдиха появата на нови професии в близките 20-30 години, новите изисквания на пазара на труда, както и бъдещето на служителите с остарели умения. В традиционното бизнес изложение тази година участваха 44 ученически компании на младежи, обучаващи се по програмите "Учебна компания". През тази година в България са регистрирани над 300 учебни компании, но само 44 от тях се класираха за участие във форума, като за целта всяка компания трябваше да изпрати своя бизнес план и презентация на продуктите си. Сред тези 44 фирми, участници във форума, бяха и двете учебни фирми на професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт "Мидори" и "Бонида", като "Мидори" влезе в топ 10 на най-добрите ученически компании и спечели специалната награда на журито за социални иновации. Самата учебна компания представлява сформиране на екип от ученици, в който те произвеждат продукт или предлагат своята услуга, имат печалба и която след това разпределят помежду си. Право да се участва на този форум имаха само 44 от всичките 300 компании в страната, като трябваше да изпратят своя бизнес план и презентация на продуктите си. И за мое щастие, двете ни учебни компании, които функционират от началото на учебната година в нашето училище, се класираха за този форум, или това е финала на националното състезание "Най-добра учебна компания", като "Мидори" от 11 клас спечели специалната награда на журито, наградата за социални иновации. Всички ученици и от двете компании "Бонида" от 10 клас и "Мидори" са ученици от специалността икономическа информатика. Нашата оценка за нашето представяне е 6, даже по 6-балната система бих смея да твърдя. Всички компании бяха много добри, представянето на всички компании беше много добро. Ние през тази година произвеждахме хартиени коледни звезди за Коледа и венци за Коледа също, сърца за Свети Валентин, великденска украса и цветя за 8 март. Решихме да направим дарение за децата в Мъглиж на стойност близо 400 лева с търг, който е организиран от нашето училище. Отделно от самата фирма с нашите средства дарихме 108 лева на децата в Бузовград. Трябваше да представим своите продукти, своята фирма пред журито. Вторият кръг бяха 10 най-добри компании, които трябваше в презентация да представят своите постижения, своя принос. Ние се представихме много добре, успяхме да спечелим награда и сме много горди с това. И мисля, че сме много добър екип и няма значение кой какъв пол е, и съм много доволен от работата, като един сме. А каква беше конкуренцията? Мисля, че беше много добра. Конкуренцията беше на ниво и се борихме с големи усилия. Специалността икономическа информатика в професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт е открита преди 4 години. Тя е нова за страната и единствена в областта. Учениците, приети в тази специалност, са носители на множество национални награди и постижения в областта на икономиката и информатиката.